Снимай. Ето ни нас с бандата. Взели сме по едно шкембе, чорба с клипче. Опа, това не е шкембе чорба. Ето от гюрлата надписа, надписа да снимаме. Да, надписа, сега дай вътре, дай вътре. Бира, загорка, хлебче, шкембе чорба, солети. Разваляш с тези солети са. Най-важното е тук. И потегляме към Аладжа манастир, където на чист въздух. Моите там в турбата. Ще ги хапнем, шкембета, се надяваме да няма проблем. От типа разлято шкембе, че преди година така направих и миришеше цяла седмица на чесън. Колата. Музика, никой да се избира. Защото аз съм малко по-хард. По-хард ли си? Да. Ей, седи си. Аз съм само ти. Его и доброто старо, дърто, гадно, миризливо мей. Което неща да го виждам повече никога в живота. Значи, Снежния примус го снимах преди 3 дена някъде. В Дуин също с първи ми клип с тази камера в пълно качество. Full HD. Много як се получи като качество, не значи като концепция, така да се каже. Не избяга работа. Не съм го гледал. Още. Направо ми пълни окото картината. Получата е доста дълги или къде. Не да? Тече облига. Значи е до тука, е до тука ми беше оля първият клип от Виница с горелото. Е тука в дясно има автобуси дърти продават. И някакво и обращачи ли имат, не е такова. Е тука го загасих, е тука ма гони едно малко кученце. Е тука за първ път видях чакали. Оле, лей! Това е чешки мед, ще ще да иде писала. Я виж моето да се разля. Да снимаме софрата. Ето го Пепо. Силни свет от Йоди, а? Ето го Николай. С двете кефтета. Печали. Кебабчето на Пепо. И шкембе чорбите с вода на павката. А бирата на Пепо няма да е. Загорка. Една стара Загорка ще бъде долова. Ще пием Загорка. Стимулираме икономиката на Стара Загора. Ето ли и мене да се каже, че съм бил тука. За доказателство. Защото някакъв път изобщо забравям се снимам. Ето той лято. Той лято, да. Той лято. Значи добре, че бях правил клип. Цялата екскурзия 880 км. Забравих. Нито една снимка нямам, разреши. Вари доказва, че си ходил някъде. Нито една снимка. Айде пим по-напонсе. Бандата. Качихме се нагоре на кулата. Решетките. Изглед, той изглед не се вижда, макар е. Обаче... Тук едва лекичък вятър, обаче е страшно платик. Ооо, е там се вижда пътя за Варна. Между Варна и Златни Бясници, ама то не се вижда. Вижда ли се? Е, идеално видял. О, да, да. И бас, ето така, бър. По-добре от мене виждата се. Ще я ползвам за нощно гледане. Ще се лепне тук пред лицето. И ще я ползвам като нощно гледане. Малки дисплей. Може да вземеш за мотора една така. Само е мотора.